О, Кристияне, къде ходиш, бе? Англичанина! Върто, коронавирус няма ли в България? И обикалям, вече не съм Кристияна Крищиан. Добре, разбрах. От кога си тук и кога си дойде? Няма значение, така като гледам май няма да се задържа много. Защо, бе? Защото хората тук са много бедни и злобни. Искаш да ходим хапнем нещо, да се видим, да си поговориме. Искаш да те черпа, нали циганин така? Хайде да. Чакай, бе, брат, къде тръгна? Чай, вярвам, че българите бехте обратни. Само, бро, ще моля ми еш една цигара, че ми свършиха филтрите и не съм вменил паундите. Брат, няма да повярваш, тък му иззнава една песен. Поздрав! Добре! Много хубаво хапнахме, брат. Ама... Имаше клечка за зъби. Каква клечка за зъби, бе, брат? Ти преди да заминеш за Англия, нямаше ли ноката, ако трябва да стистиш зъбите с него? Изрязах го, това е минало. В UK се говори, че вие българите имате някаква томбола тук за ваксина, ако се вакцинираш за COVID и подаряват някакъв часовник. Това вярно ли е? Що, бе, брат, ти за това ли си прибрал? Не, бе, брат, не че в UK не мога да си го позволите. Паундите не са проблем, просто тук нали е безплатно. Да, бе, вярно е. Ти що, вакциниран ли си вече? Не, ама аре да се пробвам, нали е безплатно. Спечели го, бе! БГ си е БГ!